Днес съм решила да ви покажа малко повече за белгийския бранд The Zoo Family, който само за 4 месеца се превърна в абсолютния любимец на много от вас. Вече знаете, че The Zoo Family предлагат всякакъв тип детска електроника, но днес искам да се фокусираме предимно над фотоапаратите. Имаме 3 вида фотоапарати. Най-малкият за между 2 и 3 годишна възраст, удобен, за да може да се държи и снима едновременно. Също така, другите два варианта са вече за деца между 3 и 7 годишна възраст, като единствената разлика между тях е, че при този имаме функционалност и за изкарване на снимките. Всеки един от фотоапаратите снима с изключително качество с техните 32 и 48 мегапикселови камери. Освен това, притежават слот за мемори карта с 32 гигабайта памет. Нека да видим какво има в най-продавания ни фотоапарат, този с принтер. Вижте го колко е хубав. Можем да си направим с него нормална снимка, а също така и селфи. И после принтираме. Вижте колко са сладки. А ако искате нещо още по-интересно, може да използвате и нашите стикери. Всеки един фотоапарат идва с фотохартия и с лента за врата. Всички фотоапарати и аксесуари към тях ще намерите на withkit.bg.